Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Кулинарно с Кики. Днес ще ви предложа една моя рецепта за супичка. Супа ще направя от боб. И не само боб, ще добавя картофи, морков, лук, домати, може доматено пюре, чисто масло, чесън, сол, черпипер и зехтинче или олио. Подариха ми ето този боб шарен и аз реших да си направя от него супичка. Не съм го киснала от вечерта, сега ще го измия и ще го сложа в тенджера под налягане да се свари за 20 минути. И след това ще нарежа зеленчуците. Може би ще добавя и една пиперка. Пипер ще нарежа. Имам в фризера замразени. Ще извадя една пиперка и ще я нарежа. Отивам да измия боба и да го сложа да се свари. Ако има консерва, аз имам консерва боб, но реших да оползотворя и този. Отивам да го измия и го слагам да се свари за 20 минути под налягане. Да ви кажа, приятели, ето боба, измила съм го, сложих го в тенджерата. Аз бульона няма да го използвам от боба. За да не надува, за да не пречи на стомаха боба, се добавя щипка захар. Аз ще добавя, ето, не пълна чайна лъжичка захар, за да се свари с захарта. Добавя се захар, за да не пречи на стомаха, да не подува стомаха. Докато се вари боба, аз ще се нарежа зеленчуците. Чушката ми е много замръзнала, ще я оставя малко да се отпусне. Режа се. Замразявам се така. Когато ми потрябва и нямам, вземам се от замразените чушки. Избрах една, която е половината червена, половината зелена и ще ми свърши идеална работа. След това, като зелена подправка, може да се добави, аз ще добавя магданоз, но няма да го изкарвам от сега, защото е пак замразен. Нямам пресен. Джими в момента ме разучава в краката ми и иска да му обърна внимание. Мърка, хърка. Ето го, Джими е легнал в краката ми да ми прави компания. Душичка златна. И така, приятели, аз продължавам да се режа зеленчуците, докато ми се свари боба. Продължавам с лука. Който и него нарязвам. Ето така. Добавям го при пиперката, при чушката. Имам и люти чушки. Може да добавя малко и от тях. Идва ред на картофите, които ще нарежа на купчета среден размер. Колкото ги режеме за картофена супа. Ето такива. Нарязах картофите, моркова, ще го настържа на едро ренде.
Моркова също е готов. Сега ще настържа и доматите. Ето лютото чушле. Няма да го режа, ще го сложа така в супата. Ще настържа и доматките. Отрязвам само връхчето. И когато ги стържа, люспата се отделя. Ето така. Ето е люспата. Отделена, доматките са чисти, рендосани. Без люспа, искам да кажа. И така рендосвам и другите. Чесъна също накълцвам на дребно. Ето така. По желание, кой колкото желае, чесън от другите продукти. Аз показвам моята версия, аз как готвя в момента. И така нарязвам и другите скелетки. Слагам кацеролката, в която ще правя супата на котлона. Тук в съседство ми се вари боба, а тук в другата кацеролка, само да покажа, имам сварен чай. Сега ще ви кажа от какво е. Имам сварен чай от барбарориза, се казва. Барбарориза. Не знам, някакъв корен е, кисел корен ли беше, не знам, барбарориз знам, който чай изчиства организма, изчиства всички натрупвания, наслагвания, шлаки, възпаления, гной. Аз имам голяма полза от този чай. Бях направила един курс. Той не се пие постоянно. Има определени дни се пие, но аз имам голяма полза от този корен. Купувам го готов, настърган, смлян, защото много трудно се реже. Много трудно се реже. Ще ви покажа и в сухо състояние. Аз съм се закупила 1 кг. Есента направих един курс на лечение. 40 дни. Вари се 4 супени лъжици от чая в 1 литър вода. Взема се сутрин на гладно, не повече от 100 мл. 40 дни. И мога да ви кажа, помага, чаят е вълшебен. Сега ще ви покажа и в сух вид. Ето какво представлява. Това е смлян корен. Изчиства всички възпаления, както казах, гной. Аз имах възпаление на лакътната свивка. Но мога да ви кажа, от един курс на лечение 40 дни, аз имам голяма промяна. Почти моето възпаление не се забелязва. И така, отиваме да готвим. Само да кажа за чая. 1 литър вода плюс 4 супени лъжици барбарориза. Оставя се само да заври. Който има желание, разбира се, да използва този чай. Оставя се само да заври и се захлупва
за да се запари и така да се изтине чая. Аз фактически го варя от вечерта, оставам го цяла нощ да се запарва. И след това се прецежда и го слагам в една бутилка и слагам в хладилника. И се пие по 100 мл всяка сутрин на гладно за 30-40 дни. Аз го използвах 40 дни, но видях голяма полза и реших сега пак да повторя, за да може да ми изчезне напълно възпалението на лакътните свивки. И така, това е за чая. Благодаря за вниманието, дано да съм ви била полезна. Слагаме кацаролката на котлона. Добавям маслото. 20, 30, 40 грама, всеки по желание, кой колкото желае. Добавям и зехтинче, за да не прегори маслото. 2-3 супени лъжици, кой колкото иска. Аз искам по-мазничко да ми е. Включвам котлона. Ще добавя първо да ми се запърже лука, чушката и моркова на слаб огън до омекване. Да се ароматизират с чесото масло, с зехтинчето. Оставям ги да се запържат до омекване, да се задушат. Добавям и чесъна, да се пусне ароматите. След като се задушиха зеленчуците, добавих още малко мазнинка. Може да добавите водичка. Добавям картофките. Обърквам ги с маслото, да се изкусят и те, да се запържат малко. Заливам с гореща вода. Един литър добавих, може би още един ще добавя, защото искам да ми е по-рядка супата. Добавих 1 литър гореща вода, ще добавя още 1 литър. Добавих и лютото чушле. Добавям 1 чайна лъжичка сол и щипка черпипер. Оставям така до сваряване на всички продукти, до готовност. Оставям да се сварят всички продукти. Някъде към 12-15 минути ще са готови. Картофите ще са сварени. Ето, приятели, да проверим картофа дали е сварен. Ето. Щом като го разрязваме с лекота, значи е сварен. При това положение добавям доматите. Доматите ги добавям след като е сварен картофа. Преди това не ги добавям, защото трудно се сварява. Оставям само да заври. След като завря супата, ето боба ми е сварен. Ето, свари се. Добавям и боба. Много вкусна супичка. Сега може да се добавят подправки. Аз ще добавя магданоз и джорджен.
Добавям джоджан. Не знам дали знаете, но на боба много отива джоджан като подправка. И на картофената супа също аз слагам джоджан, така че добавям джоджан. Също така добавям и магданоз, но ме е замразен, не е пресен. Също така ще добавя и мъничко сминдух. Аз обичам. Ето така. Приятели, моята супичка е готова. Ако искате да е по-плътна, но за мен тя е плътна, може да пасирате леко с... сега ще ви покажа. Ето с такъв ръчен пасатор може да натиснете 2-3 пъти, за да се смачкат картофите, да добие плътност. Но моята супичка е плътна и аз няма да направя това. Питателна е супата. Разбира се, може да се направи и с бял боб. Какъвто имате под ръка. Аз просто имах този. Ми го подариха и какво да го направя? Реших да се направя супичка. И сервирам. Подправки също може да добавите по ваш избор. Да сервираме. Посипвам за декор с магданоз и е готова. Ето, една вкусна и бърза супа. Направете си, приятели, да я опитате. Много е вкусна, много е питателна и е лесна и бърза. Това беше моето предложение за днес. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме отново заедно, че избрахте да гледате моята рецепта и моят канал. Добър апетит! До скоро и до нови срещи! Чао, чао!